Йощ 13 деня останаха. На Хаджи Хеки му доядяха всичките крамоли и джамбаски. То върна си взора към своите паласки. Чак две ги очувал и те, баш баяти, закръглени, плътни, не са у домати. Ранко е станал, върви към клозетя, те го преварват, като две овнета притърчват пред нега. Немирни, табуйни от вчерашните пържоле, поляти с вина руйни. Как сте с богатства да се яви пред нази, Саул да се надигне и барут ще го сгази. Като луда юница, сестрино чедо, изтръпна му лицето, стана бледо. Ръце му потрепват, нога се подгъва, пушка се лъзга, снага се огъва, трепери, потрепва сърце му в гърди, петно черно пред очи му стои. В големото село момък е снажен, барутя и негов, и още по-важен е тръгнал по пътя на слава и чест. Омачка ли Хектор, той е the best. На свука.